Темата на днешната лекция е исторически развой на българските конституционни местоимения. Ще обърна внимание на следните аспекти. Същност и происход, развой на подвидовете, модални елементи или модални разширители. За разлика от другите видове местоимения, относителното местоимение изпълнява ролята на съюзни думи. Тоест, свързват две изречения, две прости изречения. Ако вземем следните две изречения, това е човек, човекът сече дърва. Или това е човек, с него сечем дърва. От тях може да се образуват, в зависимост от типа език, различни относителни структури. Най-простата относителна структура, която се образува без помощта на относителна дума или морфема, а просто чрез прилагане на фрази, и е характерна за много езици, включително японски, се образува последния начин. Там буквално се казва, това е, сече дърва човек. Във втория случай бихме имали това е сечем дърва заедно човек или сечем дърва с него човек. Следващият етап е релативизация с относителна морфема. Тук спадат причастните конструкции. Това е сечащ дърва човек или това е сякал дърва човек. Някои учени ги смятат за начин за изразяване на релативни отношения, други не. Но все пак сме длъжни да ги отбележим. Третия етап е етапът, на който като свръзка между двете прости изречения се използва някакво показателно или анафорично местоимение. Характерен е за семитските езици. Там имаме конструкции от типа това е, той сече дърва човек. Или това е, сечем дърва с него човек. По-висш етап от развитието на релативното отношение е етапът, когато имаме специална относителна дума. В български език това е дето, дека или що, също щото. Като цяло във всички славянски езици се използва местоимението цо, съответно чо, что, шта и така нататък. На този етап имаме това е човек, дето сече дърва. Или това е човек, дето сечем дърва с него. Забележете, че анафоричното местоимение с него, съответно с предлог, не стои конкретно пред релативната дума дето, а се изнася в края на изречението. И последният най-развит етап от релативното подчинение е използването на изменяеми относителни думи. Това е човек, който сече дърва, това е човек, с който сечем дърва. За разлика от дето, предлогът стои пред местоимението който. Всички тези етапи са засвидетелствани в индоевропейски езици. Да се върнем на етапа на прилагането. В английски е напълно нормално да се каже This is the girl I met. Макар че може да кажа This is the girl that I met или This is the girl whom I met. Буквално това е момичето аз срещнах. В староруски може също да намерим такива примери. Например, и ту стоят лъпове по трима привезени суд. Същото е и в съвременния руски.
рейбума и поймали красота. Или пък вие не видели ручко и аз де съставил. Сърбо-хърватски по същия начин, може да кажем и друга цура, не мога йой се сетим имена. И другата дъщеря, на която не мога да се сетя за името или за чието име не мога да се сетя. И така, тези примери демонстрират адиективни релативни изречения, т.е. определителни. Когато обаче имаме субстантивни изречения, происходът на местоимението може да бъде от различни по вид други местоимения. Да вземем, който не работи, няма да яде. От указателно местоимение би могло да се образува точно такова корелативно изречение. Този не работи, той няма да иде. Той няма да яде. Или той не работи, той няма да яде. Примери се срещат много, не само в българските пословици и поговорки, както това си баба знае, това си бае, но и в различни индоевропейски и неиндоевропейски езици. Например, френското tel père, tel fils. Такъв е бащата, такъв е синът. Или какъвто бащата, такъв синът. Или в турското гъле баш, гъле караш. Такава е главата, такава бръсначът. Съответно, каквато главата, такъв бръсначът. Има го и в английски. Like father, like son. С неопределително настоимение също може да се образува релативна конструкция. Тогава вместо този не работи, той не яде, ще имаме, ако някой не работи, той няма да яде. Може да се демонстрира с много примери още в старобългарски, но не само там, а в турски или в кавказския, кабардински език. Тези конструкции са напълно нормални. Също така, относителното местоимение може да възникне от въпросително местоимение. Кой не работи? Ами той няма да яде. Трябва да се има предвид, че индоевропейските местоимения първоначално семантически са можели да изразяват редица отношения. Тоест, не е имало конкретно показателни, конкретно въпросителни, конкретно неопределителни местоимения. И това може да се докаже с редица примери. Гръцкото хос, което по принцип значи който, първоначално е имало и показателно значение. По същия начин въпросително неопределителното тис, кой или някой, може да се използва като въпросително местоимение. Латинското кви, което значи кой, който, някой. В фрази от типа на кви статус, това положение, се е чисто показателно настоимение. По същия начин, чешкото и полско яки означава и какъв, и какъвто, и някакъв, а вероятно и такъв. Старогръцкото като или къй също показва многобройни семантически значения. Аз ще като придет, да речем, ако някой дойде. Няма определително значение. Като приде, кой дойде, въпросително значение.
относителното значение в пословицата, да речем, който не учи, няма да сполучи. Може да се каже просто, кой не учи, няма да сполучи. Обобщително значение, да вземем изречението дават, кой колкото иска. Буквално значи дават всеки колкото иска. А в едно изречение от типа той не дойде, което не беше добре, имаме показателно значение на което. Той не дойде и това не беше добре. Да се върнем пак към полски. Виждаме, як и той ест самохуд. Каква е тази кола? Въпросително значение. Яка праца, така плаца. Каквато работата, такова плащането. Относително значение. По модела на българските поговорки от типа това си баба знае, това бае. Тук бихме могли да имаме и показателно значение. Такава е работата, такова е плащането. Също така, вежбема и еще яконш салатен. Салатен. Да вземем още някаква салата. Тук имаме неопределително значение. И така. Толкова за всъщност и происход на относителните местоимения. Преди да обясня развоя на отделните подвидове относителни местоимения, ще илюстрирам с примери възможността за възникване на относителни местоимения от неопределителни. В азбучната молитва има такъв пасаж. Ест светилянник, закона твои, иже ищета евангелиска слова. Тоест, светилник е законът твой, ако някой търси евангелското слово. Виждаме, че иже, което по принцип се смята за относително местоимение, тук по-вероятно се превежда като ако някой. И това е напълно логично. А на фуричният корен и да има и неопределително значение, наред с относително, показателно, невероятно и защо не е въпросително. Нека се спомним за чешките и полските примери, в които яки означава и какъв, и какъвто, и някакъв. Следващият пример е вече с местоимение от К основа, тежко. Им, които пият вино. Примерът е от Тихонравовския Дамаскин и означава тежко им, ако някои пият вино. Както казах, такива конструкции са характерни за турски. Ким какълта еджексе се кезде кълксън. Преведено е в паралелен български текст, който ще прави закуска да стане в 8 часа. Буквално обаче това значи, ако някой ще прави закуска да стане в 8 часа. Морфемата се изразява отношението ако. По същия начин, пример от кабардински, хат, малажами, ар, шхаркан. Примерът значи, същото като българското, някой ако не работи, той няма да яде. Или който не работи, няма да яде. Преминавам към развоя на подвидовете. Ще разгледаме следните подвидове български относителни местоимения и техния развой. Първо, за лица и предмети. Второ,
ето за размер и количество. Това е един подвид, който постепенно се разделя на два подвида. Четвърто за притежание. И така. Местоименията за лица и предмети са най-многобройни. Тук имаме и иже за женски род, яже, еже, иже може да се среща като вариант, ижа, Зубравското евангелие, Фенински апостол, дори в някои руски паметници. А може да се среща и без модален елемент, просто като и. Отношението и. Иже е същото като отношението между, да речем, кой, който. Както казахме, по принцип едва ли е имало замяна на тези стари форми иже с по-нови от к основа. Най-вероятно и двете са съществували паралелно. Затова тук ще отбележим формите като, чато, каи и которай. Като имаме едно на ум, че те могат да се употребяват с аще при неоформено относително значение. И така, несъмнено тук трябва да се дадат смятаните за обобщителни форми от типа к, къжадо. По принцип това значи всеки, но това всеки на един по-ранен етап е означавало който и да е. Да обърнем внимание на факта, че елементът ж е същия както в формата иж. Това говори за несъмнена връзка. Какво е станало с тези относителни местоимения, които се срещат още в труговите паметници? Сега от старото иже, яже, еже в родопите имаме ажит, ажата, ажото. Процесът на изчезване на иже местоименията е бил дълъг, макар че някои смятат, че например в влахобългарски грамоти то се използва с стилистична цел. Аз не мисля така, понеже многобройните остатъци в югоизточните родопи говорят за неговата употреба до късно. Преди да се достигне до ажата, ажото, също така се минава чрез използване на общи форми, да речем монжа, иже, да се замени с монжа, еже, мъжът, който, мъжът, дето, от другите славянски езици иже формите
които са характерни за чешки език, където имаме енж заедно с кутри, всъщност заедно с ктери. Кутри е местоимение, което е от Куторе и се среща в родопите, да речем. И по същия начин, както в чешки имаме редуване на енж и ктери, така в крумовратско село се използва и ажит, и кутри, което е много интересно. И така, от като постепенно се стига до форма вто, която е засвидетелствана в седмоградските текстове. Постепенно това местоимение изчезва. Пази се в Солунско, по-късно като въпросително местоимение. Един рядък пример, ако е достоверен, не дава Йорданка Савова, която смята, че в родопско село е грек, крумоградско, местоимението се употребява и като относително. Кто не работи, не ще яде. Чато се пази още, като що и щото. Которей или которей, което както личи, по всичко е било диалектно ограничено още старобългарски. Днес е дало кутри, кутра, кутро с съответните модални разширители, кутрито, кутрисо, кутрино, за които ще се говори по-нататък. Най-разпространеното местоимение къи, от което имаме кой и който. Основата К е заменена с КО по модела на формите, на последните форми. Също така в множествено число вместо старите три форми за мъжки род ЦИ, за женски род КАЯ, всъщност за среден род КАЯ и за женски род КАЯН, сега имаме една обобщена форма КОИТО. В Силистренско е много характерно първото на общи форми на това местоимение. Мъж, което, жена, което и така нататък. Минаваме на формите за признаци. В старобългарски към тях спадат як, понякога с же, съответно яка, же, яко, же. Паралелно с тях имаме и как, кака, како. Старите форми якъже, якъже, якъже в средновъзни паметници по принцип се срещат разширени с ов. Яко, в, же, яко, ва, же, яково, же. Остатъци от тях има в
западно-български говори в фразеологизма всяко, яко или секо, еко, което значи всякакво или каквото и да е. От како, како, како се достига до по-късното какъв или какъвто, каквато, каквото, каквите. Характерна особеност на българския език е налично на една специфична форма, използвана като относително местоимение за признаци. Това е формата кина, кана, съответно кинато, канато, характерна за родопите, а като само като въпросително местоимение, характерна е за хасковско. Относително местоимение какъвто, каквато, каквото за признаци често се замества от формите дето и щото. Например, в северозападните говори може да има изречение от типа моми, щото нямаше или щото немаше по всичкия град. Моми, каквито нямаше по целия град. Съответно, наред с що може да се замества и с дето. Моми, дето нямаше. Както в народната песен се пее, конче, дето го няма пашата. Конче, каквото няма пашата. Ще се спрем сега на местоимението за размер и количество, но първо ще обърша дъската. Продължаваме с местоимението за размер и за количество. До сега по принцип се говори за местоимение за коленина. Елик, съответно же, елика же, елика же, елико же. Тези местоимения обаче не показват само големина, а могат да показват и обратното, умалителност. Затова аз го наричам местоимение за размер. Съответно, наред с елик имаме и колик, колика, колико. Първоначално, както казах, изразяват и размер, и количество. Един пример за размер от Супрасовския сборник. Примайшляй. Монкай. Еликай. Още ши. Измисли мъки, каквито и големи да бъдат. Каквито и големи мъки да искаш измисли. Същото изречение е дублирано като примайшляй. Елико. Още ши. Момка. Форма елико и съществително в родителен падеж множествено число. От такива употреби, от спокойно вместо елико би могло да бъде и колико. От такива употреби се заражда сегашното местоимение за количество, което по принцип е обща форма. Колкото. Но ако
количество се изразява не само с общи форми, като ели-по и коли-по, а и с склоняване, да речем елици, приемшен и его, тук би могло да бъде и колици, приемшен и его, които го приеха или колкото от тях го приеха, по-нататък продължава, даде им власт да бъдат деца на Бога. Споменахме за умалителните местоимения. Характерни са предимно за Западна България, като Коничък, Коничка, Конинка, Конинко и са редки, но такива примери съм срещал и съм ги описал съответно. Формата елик изчезва почти безследно, но в Трънско и Годичко е засвидетелствана Оле Годе, колкото и да е Чко Годе. Тодоров смята, че това са това Оле Годе и остатък именно от старото местоимение Елик. Характерно за развоя на местоимената за размер в български език, че постепенно употребата им силно се ограничава. Така сега, макар че за големина да имаме Колкав, Колкава, съответно Колкаво или Колчин, Колчина, тези форми се използват рядко. Срещат се в родопите, в някои тракийски говори, в македонските, но вече за книжовния език е характерно да се каже хванах риба, каквато не бях хващал, вместо хванах риба, колкава не бях хващал. Минаваме на относното местоимение за притежание. Не са засвидетелствани специални форми за притежание от типа на чии, чия, чие, но това не означава, че не ги е имало. Паметниците показват употреба на родителни и дателни форми на иже, съответно на другите местоимения като или къи, т.е. от иже за мъжки род и значество ще имаме или гоже, или емуже, а от като, например, кого или кому. Човекът, чийто син боледуваше. Човек, егоже или емунже, син, боляше. Остатък от този начин за изразяване на притежател на релативност има, разбира се, в родопските говори,
Крумоградско, напълно нормално да се каже. Инсан, т.е. хора. Жонто. Мрот. Децата. Жонто. Остатък от старото имаже форма за множествено число, дателен падеж. С другия вид местоимения, такива форми са засвидетелствани у Раковски и Вазов. У Раковски може да се срещне дърво, кому вид може човек така да се представи. Тоест дърво, чийто вид, а Вазов казва или по-точно пише македонски, комуто всичките рани заздравяха. Тоест македонски, на когото всичките рани заздравяха. Тези форми кого, съответно когото, кому, комуто, постепенно се изместват от предложни съчетания на когото, женски род, на която. Има съвременни български диалекти, в които формите чието, чиято, чието не се използват. Това е, например, тетеренския, карловския или хвойненския диалект в Родопите. И така минаваме на модални елементи или модални разширители. Ще изтрия дъската. Модални елементи или модални разширители. По време на историческия развой на български относителни местоимения, след тях или пред тях се използват множество модални разширители. Но аз няма да се спирам на всичките от тях, а само на 7-8, макар че и те не са малко. Характерно е, че отделен модален елемент се използва в определен диалект или в езика на отделен старобългарски писател или пък в различен период от време. Ще започна от елемента Ж, съответно Ж или Ж-до, който се среща още при формите иже, яже, еже. Споменах, че вариант Ж се среща в Зографското евангелие, Фенинския апостол, в някои руски паметници и че същия модален елемент го има и при формата Къжадо, който и да е. Сега този модален елемент е запазен в родопските форми ажит, ажата, ажото. През средновалския период е засветълстван и след местомение от К основа, т.е. К и Ж. К и Ж също се среща, макар и рядко. Сега го има в чешки. Също след местомение от К основа. Ето сравнете средновалското Къйже или съответно Катоже, чешкото Ктож. А има го и в Йенж. Друг
Сърбо, Лубо, Любо. В царски грамоти Любо е често срещано. Другите два варианта, Убо и Бо, са по-редки и до сега на тях не е обръщано специално внимание. Обаче в езика на Евтимий и Търновски Убо често се среща и местоимение наречие за време. Евтимий Търновски изразява когато най-често със съчетание от яко, убо и обратно. Убо, яко, което не е случайно. Докато Евтимий Търновски има слабост към съчетанията от типа яко, убо, убо, яко, Григорий Цанбак пък има слабост към съчетанията в типа да, да яко или да яко же, съответно я, ко, же, да. Сега да също се използва широко като модален разширител. В долнопрестъпанския говор нямаме който, каквато, чиято, ами кой да, каква да, чия да. Даже вместо нормалните за македонските говори разширители от типа кой що, каква що, чия що. А следа от старото любо е днешното родопско македонско люкои. Минаваме на най-често използваните сега в български книжовен език и диалектите, разширители или модални елементи, а именно то, со, но. В родопите редовно имаме наред с който, кой со или кой но. Още в старобългарски паметници, като Супрасълския сборник, имаме употреби на то и се. От типа на его же то, яко же, се и други. Не е правилно обаче да се каже, че старобългарските то и се с местоименен происход. Това са частици. Сега в родопите имаме ажита, ажата, ажото, съответно ажите в множествено число. Т.е. имаме променливи форми. Обаче, ако старобългарските его же то или яко же се не бяха частици, а произхождаме от местоимения, тогава бихме имали вместо женски род единствено число яжето, би трябвало да имаме яжета, както в Тихомирството ажата. Но няма такова нещо. Значи, може да се предположи, че старото се с
с произход от частица, постепенно е преминало в СО, по аналогия на ТО. А по-късно, по аналогия на ТО и СО, към тази парадигма се присъединява и НО. И така имаме родопите кой то, кой со, кой но, съответно коя то, коя со, коя но. В тракийските говори, в родопите, този модален елемент се среща и склоняем. Минаваме на следващия, а именно на чато. За свидетелство на още в супрасълския сборник. Бъдвид еже чато. От тук произведат сегашни македонски кой що. И така нататък, но това не се използва само в Македония. Има го и в родопите, има го и в северозападните български говори. Може да се каже, че след сегашното то, со, но, най-разпространено, като маркер, като модален маркер на релативните местоимения е що от българското чето. Но всички тези маркери имат модална функция, а не относителна, както по принцип се смята. Понеже относителността не се нуждае от специално изтъкване. Самата местоименна форма показва относителността. Няма нужда да добавяме някакъв относителен елемент. Всички тези елементи възникват като модални разширители. В субстантивни изречения от типа който не работи, няма да яде, се показва индиферентност. Който и да не работи, всеки който не работи, няма да яде. Обаче в адиективни изречения това е човекът, когото обичам, се показва не модалната оценка индиферентност, а конкретност. Това е точно човека, когото обичам. Макар и по-рядко, в народните песни и в някои паметници, като повест за падането на Цария град, се среща модален елемент как или какво. В повест за падането на Цариград от 1453 година няколко пъти има употреби от рода на кого как стигнеше, убиваше го, т.е. когото стигнеше, убиваше го. В народни песни пък се среща кой как мине, кой какво мине, мине, кой какво го види, т.е. който мине, който го види и така нататък. Ще се спра и на модалния елемент, предпоставния модален елемент де. Използва се в случай като бие де когото свари, или купува де каквото намери. Няма съмнение, че това също е модален елемент, понеже подобни паралели се срещат в чешки и в словашки. Где? Где кохо? Когото и да е? Или де яки, какъвто и да е.
интересен паралел между български и чехословашки модални релативни елементи. Ще завърша с няколко модални елемента, съпровождащи относителните местоимения с глаголен произход. Писано е, че романската заемка варе или ларе, често срещана във влахо български грамоти, варе кто, варе къй, е с глаголен произход. Но в български език си имаме и други такива модални разширители, произхождащи от глагола бъйти и от глагола хотяти. Значи от бъйти имаме буди, кого, било, кой. Същите ги има и в сърбо-хърватски. Банат се среща бъд кой, а от хотяци имаме модален елемент ще, също както в частицата за изразяване на бъдеще време. Да става каквото ще, да дойде който ще, или още в троянската притча, като ми хощат помагаци, който ще ми помага, но може да стълкува и който и да ми помага, ще му дам злато. Също можем да намерим паралели в чешки на тези български примери. Чешкото до хце, който и да е, който иска. Белоруски пък имаме предпоставно хоть. Хоть куда, на където и да е. И така нататък. С това ще завърша лекцията за развоя на българските относителни местоимения. Ясно е, че този развой е много сложен, съответно много интересен. Разбира се, поради ограниченото време не можах да засегна всичко, но това, което говорих, потвърждава думите ми за сложния и интересен развой на българските местоимения. Благодаря за вниманието. По-подробна информация може да се намери в книгата ми, която предстои да излезе и която е посветена на този развой, но в момента все още е под печат.